Петър Кучев е пред вас. Очакваме вашите въпроси към него след матча с АЕК. Здравей, Петър Радев, и за мен ме се роди си с аз, когато отговорите и след си Петър. Господин Хупче, защо се получи така и лески с тази много тежка загуба като резултат? Просто нямам отговор на този въпрос. Защо се получи? Трябва да почнем да обяснявам в детайли техническите неща, спортно-техническите неща. Иначе трябва да говоря с клишета. Не мога да се съпандисуя ти егинеци, а ти казваме на второто трупо. Пребина до пехнини, пребина до сама правилната, на лота ми трябва да правим тази да бъда. Тя не се спортува да ми бъда с доста ексиги си авто бъда. Господин Кучев, сега ти тъй, че визията на тя ми доста да самото начало на мача бяха основните за тази замена. Бяха основните фактори. Аз бих започнал от резултата в първия мач, който предопределяше едно поведение много рисково. Много кратко трябваше тая надежда, обаче тя приключи с мен доста, както казвате. За мен имахме едно положение, което имахме голям късмет да влезне в началото на мача, тогава вече може би щяхме още повече да се мотивираме. След доста беше много трудно каквото и да се говори, каквото и да се прави. С оглед на резултата, който имаме мача. Жирота си на автоповик е от Ян, територът, то студе вторък, то си на видеопередил. Ами не, автокади по едно се арема си стълко стълбехни. Ке я бам ти си не, едно ми за просто автопо хасаме 3 ами нещо по добехни. Екане, масекане на рискаваме, а пексуме в оста, постатисуме на пексуме епизетико по-достъл. Ке я миксаме и блати нас. Не, извинявайте, но нека да останем с обикаване. И ероти си там на ти представя тя на тази доброто е михрово, че я памди си не е голям с култура, аз мини месец да политирам в тази подусима. Ти ли плюс? Господин Кучев, трябва да въпреки тази тежка загуба, нещо положително да отреагирате ли в играта на футбол? Много малко. Какво? Много малко, но въпреки всичко, колкото и смешно да звучи или не си гърба. Ерот и сине, идате кати као сто пехнири и симера, аз се протеса на миле, идат поли лиго, мπορεί να γελάσετε λίγο, αλλά έχει κάτι που είδα, κάτι καλό που είδα μετά από αυτό το, μετά από αυτή την ήττα. Έχει κάτι μικρό πράγμα, μικρά πράγματα που είδα. Καλά. Σε σχεδόν σπίτι μου, ας λέξει και μας κάνω το δεύτερο. Το πρόβλημα, κατ' ούτε, γιατί μου σπίτι μου, γιατί μου σπίτι μου, γιατί μου σπίτι μου, γιατί η Λεύσκη δεν έβαλε γκολ και η απάντηση είναι επειδή δεν μπορούσα να βάλω. Δεν βάλα γκολ. Γι' αυτό. Μεριά Μάτσο. Господин Кучев, Вие често говорите за отношението на играчите към даден матч и често акцентирате върху това нещо. Защо след като отбор рано получи гол, стана ясно, че отпадат, не се опитаха играчите и нямаха мотивация, поне по-достойно да отпадна. Защото като че ли се виждаше някаква апатия, дори нямаше желание този мач да се загуби по-достойно. Това е ваше мнение. А ваше какво е? Аз не съм видял такава пати. Знам ги много добре. Въпросът е друг. Не е най пати обаче. В никакъв случай не мога се гласа. Нещо друго, но в никакъв случай не е пати. Не знам къде сте видяли. Не кой мач ще видяли. И е от сита, гъде си перифорател, бе към Тилевски метал, като 3-ми ден, 3-ми ден, един досане парапан, я на поспаси съм на Валю Карангор.
της είναι, εγώ δεν νομίζω πώς δεν προσπαθήσανε. Προσπαθήσανε να κάνουν ό,τι μπορούν, δώσανε όλα που έχουν, αλλά δεν γίνανε τα πράγματα. Аз никога не си позволявам да давам оценки на футболистите по единични предмените, тъй че и сега няма. Имайте предвид само, че това момче тренира един път само с отбора, една тренировка. И матч. Роти си на Гето Найджел Роберта, който се е против Ора Стилески. Япан де Сина е годен милял я доспехни, смирал много я досинал, я ти намала, а да преми на Туксерата, в този всеки мога няма прокони си ме ти намала, трябва да направим така, че такъв отбор да не зависи от липсата на един или на друг футболист. Аз мисля, че не е това причината. И не ми се иска, тъй като знам, че контузията на Тиам не е много лека, да следващите седмици да ме питате и следващите дни ще се отрази в отсъствието на Тиам. Би трябвало да бъдем отбор. Всеки, който получи някаква такава контузия, който е неизбежен от футбола или пък който смени отбора, да бъде заместен дори по по-добър начин. Ще се опитаме това да направим. Първо цитанието на Мариан, Ефиг е протез. Ами, малък се бедил Мариан, да не бях се стремува. Второ кило и Япан е сине. Дено Мизо, ми спрепи на хубна тропо, я на пези на кара, ке хвали стоне на кетонал, или пан да ехи проблемата, ехи травматизмус, тетка, че те мога на много една спекция на сертификата. Ако ще хочи, според мен идеалният вариант сега е да забравите бързо ви отбора този матч. Ще можете ли, защото ще ли някакъв епизод от добро представяне в началото на сезона, е приятен епизод. Това беше акцента веднага след матча. Това даже и преди матча беше акцент, който ме интересува и казвам съвсем честно и открито, страшно много. Първо, беше ясно, че този матч ще отиде на много голям риск. И второ, след три дни имаме матч, който за мен е страшно важен. И точно това беше и повода, по който се говореше с Ялба Сърбикана. Не ме интересува нищо друго. Ние трябва да излезем два пъти или три пъти по-мотивирани в понеделник. И е роди си да на борите на Ксехасите Григора в Топо Егине. Япан Сине не е от Паспатисо Кейома, на Ксехасо на Топо Егине. Επειδή είναι φανερό ότι από την αρχή της σεζόν παίζουμε καλά, προσπαθούμε να παίζουμε καλά, προσπαθούμε να κάνουμε ένα στυλ επιθετικό, να δίνουμε όσο το καλύτερο μπορούμε. Γι' αυτό ας παραμείνει ένα μικρό επεισόδιο από την αρχή της σεζόν. Περί ένα μάτς. Είμαι εδώ στις πόλες μας θέσεις του υπόσχου του Μόρου Φιλίπιστη. Αν έχει ανάγκη δες και από νέους παίκτες, και απάντηση είναι ναι. Έχει. Στην άλλη προσπίτη. Τι πάει ξάφνου και το νοσιάζει σαν μας που πιστεύει σε αυτό το πρόβλημα. Ναι, σαν μας τρόπο, το πράγμα. Ενώ νέσου κατού положително от тия мачове в Европа е, може би, че свърши това наказание. Да се играят мачове без публика. Друго, кой знае по-положително и не виждам. Ти на визията ви обехни ли я химика,